Слава да бъде на името Ти, Святи Боже, събрани сме и във името и достоинството на Твоя единороден Син, Отче Святи и Праведни. И Те молим и погледни милостиво на всички нас събрани в това свято име. Помилвай ни, поръси ни скръпта на Твоя Син и очисти ни от всякъде правда. Господи Исусе, днес ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята жертва на Голгота на кръста за нас грешниците. Помогни ни със страх и трепет да пристъпим към Твоето тяло и към Твоята кръв, които Ти принесе като свята жертва на Голгота за греховете на целия свят и за нашите грехове и за всички ние, които ще приемат с вяра тази жертва. Моля Ти да бъдеш милостив към тия, за които ще си помолим и сега. Помилвай ги, Господи, те имат нужда от бърза помощ от небето. Молим Те, Господи, за Борис, който е със рак на панкреаса, намира се в Съединените щати. Бъди милостив към него и отвори врата за изцелението му. Молим Те за Калинка и цари кръвта и Господи, ето тя е взимала някакви хапчета химиотерапевтични и така увредила кръвоснабдителната система и лекарите искат 1800 лева да й направят снимка на кръвоснабдителната система. Моля Те, Господи, смири се и цели червата и махни тези язви, унищожи отровата и възстанови страха линка. Милост за Светослав от Криводол, който е направил опит да си отреже вените и да се му убие. Той е повярвал, вървял е добре, но е започнал да се занимава с бизнес и явно там се е заплел нещо. Молим Те за Красимир от Бургас, който не желая да говори нито с баща си, нито с майка си, изолирал се. Господи, помилвай го. Молим Те за дъщерята на брат Цецо, не знаем и обаждат си си, си молим и за нея. Ако той дойде, ако тя дойде, ще си молим допълнително. Молим Те за сестра Лили и цария Господи и помилвай я, намалявай и нормализирай кръвното и налягане и цялата кръвоносна система и цари. И също така да престане капането на косата и цари костите и ставите. Милост за Веселина, сестра та наша сестра, която се е отклонила и стои на страна от майка си, от сестра си, от баща си, от църквата. Моля Те да я освободиш от всеки нечи си контролираш и манипулираш дух и лъжа. Господи, върни я пътя на истината и доведи съпруга до пълно покаяние и духовно изцеление. Амин. Молим Те, Господи, благослови и изцери сестра Лиляна и помилвай я. Брати и сестри, благодаря на Бога за милостта му към мен. Изпитвах силна болка в левия крак при ходене. Лекарите имаха съмнение за луксация на левата ми. Тазобедрена става, но след направената рентгенова снимка заключението е, че няма патологични изменения в ставите. Болките значително намаляха, слава на Бога, благодаря ви за молитвите ви, сестра Диана. Нека да се молим и за сестра Диана в Германия, която е майка на Катя, съпругата на Диан и цялото семейство, Диан, Катя и Диана. Господи, бъди с тях там в Германия, те са странници в чужда страна, бъди бърз помощник. Благословени всички нас по-отделно. Молим Те за брат Боби. Освободи го, Господи. Той пише тук, че магиотници са успяли да убият майка му и сега се върхнитат върху него магиотнически духове, които измукват силите му. Контролират го. Господи, моля Те да го защитиш, да го опазиш. И ако има такива магиотнически духове и магиотници да вършат тия дела, изпълни словото си, в което казваш, че ти ще върнеш клетвите и магиите върху главите им
и техните страни ще се забият под собствените им тела, за да се спасат душите им. Защото казваш, че мразиш магьосниците, които правят да се натъжават хора, които ти не искат да бъдат тъжни и не искаш да бъдат тъжни. Правят да умират хора, които ти не искаш да умират. И така те са убийци. И тия убийци да се върнат магиите на главите им и върху телата им. А брат Боби Борислав да бъде развързан, освободен и защитен, брониран от силите на Святия Дух. Помилвай ни и бъди с нас, Исусе Христе, Сине Божий, молим и ти, Души Святи, ти ръководи това събрание. Поклон на Святото ти име, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин, амин, амин. За този човек с самоубийството. Да. Чувам глас, стих. Страх от Господа е начало на мъдростта. Къде? За самоубийството този, който е правил опит. Страх от Господа. Той се оплашил от него, а пък... Ами той, брат Цецо, казва, че е вярваш, повярвал е тук и има страх от Бога. Песен номер 513. Нек спомним Голгота. Нек спомним Голгота. Oh,
следващата 514. Живей си Христо, Твоя един, живей, живей, Господ се яви. Трябва да си спомняме за Неговата смърт, но да си спомняме и за Неговото възкресение, че Той е жив. Да минем и към другата част. Стигнахме до 1 Петрово послание, 1 глава. Петър, апостол на Исуса Христа, до пришълците, пръснати по Понт, Галатия, Кападокия, Азия, Витиния, избрани по предведение на Бога Отца, чрез осветяването от Духа за послушност и за поръсване с кръвта Исус Христова. Благодат вам и мир да изобилва. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който по голямата си милост, чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите, ни възроди за жива надежда, за наследство нетленно, чисто, що не увяхва, съхранено на небесата за нас, който с Божия сила, чрез вяра,
които с Божия сила, чрез вяра, сте пазени за спасение, готово да се открие последно време. Затова радвайте се, макар сега, и да поскърбите малко, ако е потребно, в разни изкушения, да изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и чрез огън изпитвано злато, за похвала и чест и слава, когато се яви Исус Христос. Когато обичате без да сте го видели и в когото вярвате сега, без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост, като постигате края на вашата вяра, спасение на душите. За това спасение направиха издирване и изследване пророците, които предсказаха за дадената вам благодат, като изследваха кое и какво време е посочвал Христовия дух, що беше в тях, когато той е предвестявал Христовите страдания и идещата след тях слава. Там бе открито, че не на тях самите, а нам служеше онова, което сега ви е проповядвано от ония, които ви са благовестили, чрез Духа Святаго пратен от небесата и в което желаят да надникнат ангелите. Заради това, възлюблени, като препашете креслата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат при явяването Исус Христово. Като послушни, че да, не постъпвате според предишните ваши походи, кога бехте в неведение, но по примера на призовалия ви вас светия, и вие сами бъдете свети във всички постъпки, защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свят. И ако вие наричате Отец тогава, който нелицемерно съди всеки го по делата, то със страх прекарвайте времето на вашето странстване, като знаете, че не със тленни неща, сребро и злато сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но от драгоценната кръв на непорочния и чист като Агнец Христос, който е бил предназначен още преди свет да се създаде, да се яви в последно време за вас. Повярвалите чрез Него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, та вярата ви и надеждата ви да бъдат в Бога. След като сте очистили душите си с послушност на истината чрез Духа, за нелицемерно братолюбие обичайте се постоянно един други от чисто сърце, като възродени не от тленно семе, а от нетленно, чрез Словото на живия Бог, който пребъдва вовеки, защото всяка плът е като трева и всяка човешка слава като цвят от трева, и съхва тревата и цветът и отлетя. Но Словото Господне пребъдва довеки, а това е Словото, което е вам благовестено. Амин. Апостол Петър отправя това послание към всички юдеи пръснати в Понт, Галатия, Кападокия, Асия, Витиния и, разбира се, и по целия свят. Думите, отправени към тези юдеи, се отнасят и за нас. И ни обяснява защо Исус дойде, защо умря и как възкръсна за нашето оправдание. От нас иска да му бъдем верни,
да му бъдем верни във всичко. И тук казва, че Бог е казал, не апостол Павел, а Бог. Бъдете святи, защото аз съм свят. Бог иска да бъдем святи. И сега ние казваме, няма такъв човек, всички сме грешници. Наистина сме грешници. Но Бог иска да правим усилия да живеем свят живот. И сега ще поговорим малко, дали е трудно човек да бъде праведен и да живее свят живот. Ние знаем, че има учители, които казват, Исус дойде и закова закона на кръста. Заковал е закон на кръста за церемониите, обрадите и клетвите. Проклет, еди кой си, проклет, еди кой си и така нататък. Божият закон не е отменен и той не е труден. Напротив, много по-лесно е да обичаш Бога и да хвалиш Бога. По-трудно е да го хулиш и да се противиш и да му доказваш на Бога, че той не съществува. Много по-трудно и по-мъчно. Разбира се, по-лесно е да говориш истината и да не употребяваш на празно Божието име. Обаче, когато хората лъжат и хитруват, и много вярващи съм чувал, особено сестрите, прощавайте ми, Господ ми е свидетел. Внимавайте, много ми се моля, не дейте употребявата и този израз. Господ ми е свидетел. Защото можеш да кажеш някоя лъжа и викаш Господ за свидетел и боят ти е сигурен. И после си чудиш, вика, ама защо Господи, ама защо Господи? Защото наруши Божия заповед. Напразно произнеси името на живия Бог. По-лесно е да почиташ баща си и майка ти, отколко да ги мразиш. Аз така мисля. Нали е по-лесно? По-лесно е да празнуваш, отколкото събота и в празник и неделя да работиш и да блъскаш. По-лесно е да празнуваш, да хапаш, да пиеш, да събираш приятели, да славиш Бога. По-лесно е. По-лесно е да говориш истината, отколко да лъжиш. По-трудно е да измислиш как да излъжиш. По-трудно е да излъжиш. По-лесно е да бъдеш верен на съпруга си и на съпругата си, отколкото да му изневериш. За да му изневериш, трябва да хитруваш. Да се чудиш, да се страхуваш. По-лесно е да кажеш за истината, отколкото да лъже свидетелстваш. По-трудно е да застанеш и да лъже свидетелстваш. И така виждате, че не е трудно да живееш праведен живот. Но работата е в това, че има духовен враг, който желае всеки човек да се умърси в греха, за да може да го обвинява. Но слава на Бога, че Господ прати своя син, за да може да бъдем очистени от греховете. И така, вярвайте, че нашата вяра, когато вярваме в Господ Исус Христос, ще бъде изпитана. Ние ще бъдем изпитани дали вярваме Господа нашия Бог или имаме някакви само сметки, си правиме, нали, ще се ожена за вярваща жена, защото тя е по-добра, по-послушна, къщовница, другите се развей прах, ходят по дискотеки, ходят по други работи, вярващата жена е смирена, скромна, обаче като се ожени за смирена, скромна жена, а той не е смирен, нещата не върват. Нещата не върват. Вярата ни ще бъде изпитана, както нитрайното злато минава през огън, така и нашата вяра ще бъде изпитана. И когато бъде изпитана вярата ни, ще получим награда. Като края на тая награда е спасение на нашите безсмъртни души. И така Господ иска да бъдем святи люди. По-натам ни обяснява апостола, че всички пророци са знаели чрез Христовия дух, Святия дух, че той ще дойде. Знаеме за пророчествата в Исаия. Ето, девица ще зачене, ще роди син и така нататък.
и други откровения, но те самите не са вкусили от тая благодат, която се дава сега на нас, тук като сме тук, по това време, когато чакаме второто идване на нашия Господ Исус Христос. Тази тайна, на тази благодат, на това помазание, което искрените християни, които се каят искрено и получават отговор на молитвите си и получават силата на Святия Дух, в тая сила, това помазание, искат, казват, да надникнат и ангелите. И те искат да надникнат в тая тайна. Но тя е дадена само на вярващите в Господа Иисуса Христа. И затова ние пеяхме и тази песен, че ние се изпълваме с радост от възкръсналия Господ Исус Христос, от Христовия Дух. И има една песен, мнозина се чудят, не знаят защо сме тъй радостни всеки ден. Защото Христовия Дух живее в нас, Той ни ободрява, Той ни ръководи. Знам, че някои от вас негодуват, роптаят, че Димчо пее една и съща песен, която не я знаеме. Но трябва да ви кажа, че тая песен, тая сутрин като се забуди, тя ми си запя същата мелодия. И много често, като си събуди тая песен, аз си я пея сутрин. И затова ви умолявам, вместо да мърмориме и да негодуваме, че Димчо иска да ни научи още една хубава песен, да вземеме, да я научиме и като я пееме, да вникваме в думите. Не само в мелодията, но в думите, които са в тия песни. Защото те са молитви. Те са молитви пред Бога. Те са насърчителни отговори за нас, когато вникваме в песните, а не ги пееме само така, механично. Освен това, добре е като пееме, да пееме с желание, доколкото ни е дадено да угодиме на Бога, защото не казвам за нас, макар че имах едно откровение, Димитър Куличев го сънувах, че ми казва пеете неграмотно. Наистина пееме неграмотно. Но представете си, че ние трябва да застанеме и да пееме пред президента на България. Дали там пред него ще пееме така, както мрънкаме някой път на нашите събрани. Или ще се провикваме, някои отделни от нас се провикват да се чуе гласа им. Или ще се стараеме да пееме така, че да ни одобрят. Или представете си, че сме пък на изпит по пеене и трябва да ни приемат за студенти в консерваторията. Как ще пееме? Как ще се стараеме да пееме от душа и от сърце? И така да славиме нашия Господ, който умря, а и възкръсна за нас, за да можем да достигнем в земния живот до спасение на душите си. За това спасение направих издирване пророците и ангелите желаят да надникнат в тая благодат. Като препашете ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат чрез явяването Исус Христово. Като послушни чада, не постъпвайте повече според предишните ваши похоти, като бяхте в неведение, когато не познавахме Бога. Тогава пехме в неведение и залитахме наляво и надясно. Повече не бива да постъпваме така. Но по примера на призования ни светия, Господ Исус Христос
сами, ние трябва да се стараеме да бъдем свети в постъпките си. Защото писано е, бъдете свети, понеже аз съм свет. И ако наричаме Отец този, който нелицемерно съди всеки го по делата му, то със страх нека прекарваме времето на нашия живот тук на земята. Като знаеме, че сме изкупени от греха чрез скъпоценната кръв на Господа Исуса Христа, който е бил предназначен преди сътворението на света да се яви в последно време за нас, грешниците. Вярвайте в Него, вярвайте в Бога, който възкреси от мъртвите, го възкреси от мъртвите и му даде слава, та вярата ви и надеждата ви да бъдат в Бога. И така, как ще очистим сърцата си? Ще очистим сърцата си с послушност към истината чрез Святия Дух. И истината е тая, да обичаме нелицемерното братолюбие, да се обичаме като сродници от на драго и чисто сърце, да знаем, че сме роднини в Господа, да се обичаме, това иска Господ от нас, да се смиряваме и да се обичаме. И като възродени, не от тленно семе, а от нетленното семе, Словото Божие, Словото на живия Бог, който пребъдва до веки, да се възраждаме и да се възродиме и новородиме и да станем нови човеци, такива каквито Господ иска да бъдем за напред. Защото ако си останем старите грешници, времето минава и всяка път е като трева, тревата ще изсъхне, цвета и ще окапе и ние ще отлетим. Но Словото Господне пребъдва до века. И това е Словото, което нам се благовести. Може би тази глава ни се вижда трудна, бъдете святи, защото аз съм свят. Но Господ иска да бъдем святи, справедливи, точни, искрени, и искрено да се покаем. Сега ще ни предстои да се молиме, да бъдем очистени от греховете, които, както казва апостол Яков, всеки ден в много неща съгрешаваме. Но някои природолечители казват всека сутрин, като се забудиш, казвай, не съм по-добре от вчера, не се чувствам по-добре от вчера. А ние да си питаме сутрин, днеска по-чист ли станах от вчера? Или вчера бех по-чист от този ден? Да се пазиме от всякаква телесна и духовна нечистота, която може да ни ограби и да загубиме душите си. Аз вярвам, че ще има грабване, защото е писано в Библията, че ще бъдете грабнати. А и сънувах сън, че съм долно камарци на площадката, нощно време, гледам небето усеяно с звезди и Млечния път, който там ми се падна така леко на север, от изток на запад е Млечния път и изведнъж там в Млечния път небето се разтвори. И изобилна светлина огря земята, някаква сила ме отдигна във въздуха, аз почнах да лета и само извиках над селото: грабване на църквата! И в каква чистота и святост трябва да бъдем,
за да участваме в това грабване, защото не знаем в кой ден и час Господ ще дойде. И апостол Павел казва и така, мъртвите ще възкръснат, а живите ще бъдат изменени в миг на око. Какво ще стане, аз го вярвам. Това тледно тяло в миг на око ще стане нетледно. И край с тлението. И получаваме вечен живот. И затова трябва да бъдем бодри и будни да чакаме Неговото дохождане. Той казва, че силите небесни ще се разклатят. Аз имам едно дренче в долу Каварци и то узря началото на юли. Дрена узрява последен, а той узря още не беше свършила пролетта. Променят се нещата. По телевизията говорят, че гроздото е озряло, а то трябва да озрее след 2 месеца. Нещата се променят и това са белези. Исус казва, че ще забележим тия неща. Птиците ще променят пътя на пътуването си. И сега чуваме, че някои птици, които са минавали през България, вече не минават. Минават през Франция, през Испания и заминават надолу. И други неща стават, събития, хората ще станат непостоянни. Официално се твърди, че психично болните вече са над 1 милиард. Като имате предвид, че и идолопоклонниците са няколко милиарда. Може да си представите какво става на земното кълбо. Колко малко остават верните юдеи и християни. Повтарям това, което видях като някаква лента. Пише се на тази лента и казва: юдеите и християните ще бъдат помилвани, мохамеданите не. Ако има тук мохамедани, да чуят. Това чувам, това казвам. Не съм го измислил. Идват тежки времена. Защо не? Защото те не прощават. Те желаят да мразят. И затова ви моля, пазете се от тия проповедници, които ви проповядват омраза към другите християни. Колко и свята един православен светия, ако ви учи да мразите католиците и протестантите, затворете го, не го слушайте. Колкото и велик да е един протестантски пастир, ако ви учи да мразите православните християните, затворете го, не го слушайте. Колкото и велик да е един католически проповедник, учи ли ви да обичате само католиците и да мразите православните и протестантите, не го слушайте. Не го слушайте. Това са мразещи проповедници, които учат християните да мразят. Ние обаче ще се учим и да обичаме православните светии, защото заслужават 2800 български православни свещеници са избити на 9 септември. Какви са тия наши брати и сестри? Ами техната кръв е пролята. За кого? За Христос. Те са светии, мъченици в небето. Не знаем колко са протестантски пастири и тайно избити християни, но съм сигурен, че има много избити тайно
и я знаем от една медицинска сестра, на която лекаря е казал да отиде и да удари една инжекция там на един християнин да си замине. Моята леля и удариха една инжекция и нея я отпратиха. И съм сигурен, че такива хора са изпращали този свят от католици и протестанти. И там в небето няма да бъдем само православни, само католици, само евангелски християни. Ще бъдем всички ние, които верно и точно сме изпълнявали Христовата заповед. И заповедта, която тук ни съветва апостол Петър да вършим. Обичайте се от сърце, искрено, с чисти сърца, с нелицемерна любов. Нелицемерна, не знам. Аз не съм, много не я употребявам тая дума, обичам те. Защото моя баща никога не ми е казал обичам те. Майка ми не ми е казала, сестра ми не ми е казала обичам те. Никога сестра ми не ми е казала, че ми обича. Ама когато бех болна, притече пана при мене пожара, се моли Господи, братчето ми. Ама то си личи, който обича. А има много брати и сестри идват при мен и казват, брат Петър, аз много те обичам. Ама аз усещам, че не е от сърце. Аз знам, че има други брати, които не са ми казали, че ми обичат. Но те ми обичат. Защото посред нощ, ако и викна им се обада, веднага ще дойдат, казвай, какъв е проблем. И ще ми помогнат и вярвам, че голяма част от вас сте точно такива, ще дойдете, ще долетите и ще ви помогнете. И знам, че ме обичате. Затова не има нужда да я употребяваме тая дума, а да я изпълняваме на дело, да се обичаме с чисти сърца. И така Божията любов да цари между нас. Тук има още две нужди. Ще се молиме. Господи, моля те и се разреши проблемите ми в службата. Господи Исусе, привлечи и спаси домашните ми. Господ да привлече и да спасе всичките ни роднини и домашни към себе си. Да бъдат привлечени и спасени нашите домашни, това е от голямо значение. Как ще си чувстваме ние в небето, а нашите родини ги няма там. Затова нека да направим, което зависи от нас. Можем ли да направим нещо за нашите родини? Може да направим много. Може да се молим за тях. Може да направим и пост. Един ден пост, само на водичка, опитайте. Един ден ще постя за моя баща, един ден ще постя за дъщеря ми, един ден ще постя за жена ми, един ден ще постя. Пости и той ден обаче като пости се моли пред целия ден. И ще видиш, че нещата ще се променят. Нещата ще започнат да се променят. И така, можем ли да направим нещо? Можем ли да направим много нещо? Сега, дали аз ви казах, тук има проблем, брат Цецо от 50-та църква, дякона, дъщеря му има проблеми. Но, ние не знаем какви са проблемите. Добре е бащата да се яви, роднина да каже, ние може да се явиме и да кажеме. Такъв и такъв е проблема. Ели има писмо. Това е за Цецо. Бележка, да. Това е за Цецо. Брат Цветан моли да се застъпи молитва пред Бога в името на Неговия единороден син Исус Христос за дъщеря му Евгения, демонично натоварена, с объркан ум, страхове, лъжливо водителство,
да излиза нощем сама, не спи и не се храни. Последствие от окултните практики, с които се е занимавала някога баба И, по майчина линия, парапсихология, викане духове, гадателство и други, Евгения се е отричала от това и е ходила на църква последните няколко години, но от юни месец се влошава. Добре, доколкото знам, майка ѝ е починала. Трябва да знаем от какво е починала майка ѝ. Знае ли някой? Защото е възможно. Имаш ли представа? Да. Да? Брат Петре, майката, бабата е била в някакво сдружение заедно с Людмила Живкова. И там се занимава с разни окултни практики. Да. От бабата и майката се занимава с такива неща. Да. Бабата почива на около 30-40 годишна възраст. Майката също преди 30 годишна възраст почива. И сравнително млади почиват. Не знам, но сигурно пак е на някаква демонична основа нещо, на повярване. И тя сега, явно, че от много отдавна не е добре, но сега е взело се проявява. Сега после е започнало да избива. Да. Ами възможно е да я атакуват тия духове, които бабата и майката са се занимавали. Бесовете не умират. Когато бабата се занимава с магиосничество и си отиде, тия бесове отиват върху дъщерята или върху внучката. Те атакуват родините. И затова ние казваме да се изповядат по мирния договор и да се направи отричане от наследствена обремененост. От наследствена обремененост това момиче се е отричало. Ние ще се молим и за нея. Евгения. Но работата е доста сериозна. Ето, вие чухте, началото брат Георги голямаше, имаме цял списък, един младеж в Русе от 50-та църква, не желая да разговаря с майка си, с баща си, с никого, изолирал се, страхува се, че може да посегне на живота си. Майката и казах да се покаят, защото има наследствена обремененост. Друг младеж в Криводол прави опит да си среже вените, също вярваш младеж. Повярвал е в 50-та църква, тук в София. Започнал е да се занимава с някакви кредити, оплел се е нещо, заплашили са го и е станал много агресивен. Кажи, ела напред. Преди 30 години. Ела от тук. Учеса с две висши образования, много начетен, много добър. Моето семейство е погарвало чрез него, те са с моя син. Ама една ела, че не те чуем, ела тук. Кой е повярвал? Нашето семейство, включително и аз. Моя син и той са първи братовчеди. Беха отличници на класа. С две висши образования и работеше в банка. Така. И престъпници искат кредит. Те не отговарят на условията. И той не им дава кредит. Той не им дава кредит. Как ще им дадете? Така. И почват да го преследват. Ние посещавахме 50-ната църква във Враца и той идваше и се страхуваше. Те го преследват. И тогава го бяха отвлекли. Какво е станало, не знам. Подробности той не казва. Затворил се в себе си и отключи шизофрения. И сега стои в тех и се налива с лекарства. И наскоро, преди няколко дена, ми се обажда майка му и ми казва, че той, Бог му е казал да не си пие лекарства. Бог му е казал? Да, обаче аз знам, че това не е Бог. Другия говори в него, те в него са две личности всъщност.
и сега дори не могат да го вземат, не могат да уредят, да го закарат в болница, за да му се даде помощ. Той беше опитал да си среже вените преди няколко дена. И сега в момента аз разговаряме непрекъснато и брат Цецо, вие го познавате. Цецо от Кривдол, по цял ден разговаряме какво да правиме. Обаче властите нищо не правят. От прокурор трябва заповед да се издаде. Линейка снощи е идвала. Линейката не може, защото във Враца няма, няма свободно место. В Монтана не може да закарат. Отлъгват се един на друг и никой нищо не върши и продължават страховете. Те са напуснали къщата, майката и бащата, защото той е казал, че Бог му е казал да убие един от двамата. Което просто те са напуснали къщата, само брат му ходи със страх, да му носи ядене, той не лизва нищо да яде и нещата продължават така вече четвърти ден. И въобще положението е много сериозно, ние сме обезпокоени, ние сме роднини, ние сме близки, ние с него, чрез него сме повярвали. Той беше толкова ревностен и такъв лъчезарен, а просто се е затворил в себе си и не контактува с никой от няколко дена, защото не си пил 10 дена лекарства. Нали чухте всичко? Да. Така, това беше Светослав. За Борис ще се молиме. Той е в САЩ, болен от рак на панкреаса. Само Бог. Само Бог може да помогне. Медицината дига ръце пред панкреаса, стомашната жлеза, обхванения там тумор или рак. Тя не произвежда тия елементи, които трябва да отидат в жлъчките, оттам да се излеят чревния тракт, за да се смила храната и човека започва да слабее, да слабее, храната не се освоява и така нататък. Но, ние сме свидетели, моя баща беше изцелен от рак на панкреаса, започва да се храни, да се възстановява, но помогнаха. Това ще стане явно в съдния ден. Господ да ги докара до покаяние. Една сестра от Елин Пелин дойде, молихме се за нея и нея Бог и цели от рак на панкреаса. Те се изпокараха там за имот. Казахме им, бе, дайте имота, не се разправите, освободете се от тия имоти, бе. За съжаление не иния. Брат е пастир, той чита, че мъжа има право на два дяла и така нататък. Откъде е измислил това? Така било по този край, тук е по Шуплъка, момчето имало право на два дяла. И живя пет, няколко години, може би 3-4 години. Брат, не, мъжа и ми се обади, така съпругата ми почина. Там са се карали, били за този имот. Зарязвайте имот, зарязвайте, оставайте, спасявайте се, защото има условие. Който от сърце приеме мирния договор и прости на брат си, трябва да прости на брат си. Ама той нема, не заслужава прошка. А ти заслужаваш ли? Аз заслужавам ли прошка? Брат ти е, прощавай, прости на баща си, прости на майка си, прости на сестра си. Прощавайте, прощавайте им. И тогава и Господ ще ви прости. И така, Красимир от Бургас, и той се е изолирал по същия начин. Майка му счита, че е психично болен. Църквата в Бургас, 50-ната, дигат рамене. Не могат да помогнат, но какво може да помогне? Стефан Димитров ли беше пастира? Какво може човека да помогне? Само Бог. Ето виждате, че бесовете атакуват хората. Разбира се, това става чрез греха, чрез заплаките. Това момче явно са го нападнали тия нечестивци, искат кредити, без да могат да ги покрият и кой после ще плаща тия кредити, той дето ги отпуснал.
И затова виждате, че тия не им е лесно и на банкерите, не им е лесно и на министрите, не им е лесно. И затова Боже би е прав, брат Христо, да се молиме за управниците, обаче не да се молиме той управник, он е управник, защото ние не знаеме кой откъде го командват. Дали напоследък и се обаждат някой, да се молиме за президента да успее той в тая борба там. Ама те да знам президента кой го командва. Ама той вика турчина, ама викам турчина, не знам па него кой го командва, да не го командва некой по-голям. От Москва или от некъде от Страсбург. Затова ние ще се молим, Господи, подари ни истински, честни българи за управници. Те обичат България. А отделни личности ние не можем да защищаваме, защото не ги знаем кому служат. Не ги знаем. Знаем само, че голяма част от тях са продали душите си за пакетите с пари и куверчетата с валута, продали са си душите хората и сега им трябват още пари и още пари. И както казва, има една, нека те се присмиват православните на католиците, но се съветвам и протестантите, и православните да прочитат живота на майка Тереза, католичка. Знаете ли какво казва тази свята жена? Сатана държи грешниците само с една дума. Още. Още хиляди. Спечели милиони. Още. Милиард. Още милиарди. Нема край. Още. Още. Говорихме миналия път, повтарям го за тия, дето не са чули. Свети Иван Рилски, цар Петър му носи жълтици пари. И той казва, плодовете остави, обаче жълтици ги вземи, защото на мен не ми трябва. Цар Борис праща една турба пари на Климент Охридски. Той ги пуска в Охридското езеро. Там ще мируват парите. И сега някои водолази да търсят турбата с парите. Едно свидетелство съм чел за един много лош човек в един град. Той бил, съдел, бил много жесток, но починал. И като умрял, го направили много тържествено погребение. Трима владици го опяли. А имало там в манастира един свят отшелник. Свят човек, като се молял, почва да свети. Това свят човек тръгнал из гората и попаднал на глутница вълци и вълците го разкъсали. И тогава монасите отиват при на игумена и казват, ама не е справедливо. Това престъпник в града, вика там, такова чудесно погребение му направиха. А той сиромах свят, гората там го разкъсаха вода. Не е ли несправедлив Бог? И гумене им отговоря. И това, Бог не може да бъде несправедлив. Ние всички знаем, че този човек беше престъпник в града. Но той може да е направил някои добри дела, които никой не знае. И за тия добри дела Бог му прави едно чудесно погребение. А след това, за злите си дела, той ще гори там в ада. Той е свят човек, ние читаме, че той е свят и не е съгрешил. Обаче Бог знае, че е съгрешил.
и той за греховете му допуска това страшно изпитание вълците да го разкъсат. Обаче, след като бъде погребан, нали, без много почести, душата му отива в вечна радост и в вечен мир. Бог не може да бъде несправедлив. И затова не реагирайте, когато на някой правят много великолепно погребение. Вие знаете, не искам да казвам имена, но спомняте си за английската царица, колко време я погребават, какви тържествени. И дай Боже да е в небето. Но представете си, че е осъдена и там и правят велики погребения и велики такива тържествени спомени и така нататък. И така минаваме към втората част, но преди това ще се помолиме и за Евгения. Ние се молихме за тия нужди. Има още две нужди, брата и сестри, да се помолиме за сестра Виолетка. След няколко дни ще отиде на операция. Да се молиме за подобрение здравословното състояние на Борислав и Цветанка. Борислава и Цветанка. Тук ли са? Дайме ли ги Борислава и Цветанка? Добре, ще се помолим. И за тия не се молихме. Така, както седите, нека да се помолим и за тези хора. Господи, ето тези бележки и донесаха сега. Молиме Ти, Господи Исусе Христе, привлечи и спаси домашните ни, домашните на този брат или сестра и нашите домашни и близки. Спаси ги да няма дом на християни, в който да има неспасен човек в дома. Господи, моля Те, разреши проблемите в службата ми. Милост, Господи, за тази душа, за проблемите в службата ѝ. Ти си мощен да я защитиш и да я опазиш. Милост за сестра Виолетка. Господи, след няколко дни ще отиде на операция. Ти извърши тая операция с ръцете на лекарите, Господи, да бъде сполучлива и да излезне от болницата здрава. Молиме Те за здравословното състояние на Боримира и Цветанка. Господи, благослови тези души и възстанови здравословното им състояние. И сега викаме към Тебе, към Евгения, за Евгения, дъщерята на брат Цветан. Господи, това момиче е демонично натоварено. Нейната баба и нейната майка са се занимали с парапсихология. Викали са, разговарали се с духове, гадателства и други дейности, които са абсолютно забранени в Твоя закон, да се не намира таков, който разговаря с душите на умрелите или викат духове. Господи, сега разбирам този сън. Тя е викала духа на майка си и явно Сатана я лъже, че е дошла майка й. Ние Те молим, Евгения, да й се откриеш. А този дух, който се представя за майка й, да напусне духа й, да напусне душата й, да напусне сърцето й, да напусне ума й, да напусне волята й. В името на Исус. Амин. Лъжливи душе, който се представя за майката на Евгения, заповядваме Ти в името на живия Бог, в името на нашия небесен Отец, Творец и Господар на Вселената,
напусни тялото на Евгения. Амин. Откри се, кой си и какъв си, че не си майка й, че не си духа на баба й. В името на Исус напускай Евгения. Отивай там, където Бог ти определил място и престани да я лъжеш. Ти си лъжец и баща на лъжата. Махай се от Евгения и престани да я лъжеш, че си майка й. В името на Исус напускай тялото й, напускай душата й, напускай духа й, напусни дома й. Господи, защити Евгения, изпрати ангела си да смамре този демон, който се представя на майка й и я лъже, да напусне тялото й, да напусне душата й, да напусне духа й. Освободи Евгения, Господи, да чуеме добри вести за нея. Амин! Ако има някой откровение, да го каже, да го изповяда. И отново те молиме, Господи, за Борис, докосни си до панкреаса и монтирай му нов панкреас. Регенерирай панкреаса на Борис. Душе святи, в Съединените щати се намира наш брат. Молиме те, Господи, и цели кръвта на Калинка. Иска ти 1700 лева за една снимка на домашно-цревния тракт. Господи, смили се над нея и цели стомаха й, червата й, язвите да изчезнат, отровите да се изхвърлят, които се е наглътала с тия хапчета. Господи и цария, помилвай я, Исусе. И отново те молим за Светослав. Смили се над него, Господи, от Криводол. Няма кой да му помогне. Идват от бърза помощ и си отиват. Господи, смили се за такива човеци. Смили се за Светослав. Той е наш брат, повярвал е, но го е нападнал зъл дух. Може би са го били, турмозили, не знаеме. Но ти си мощен да го възстановиш да дойде на себе си, Господи. Мило си за Красимир от Бургас. Възстанови го, Господи, да се обърне към майка си и баща си и да не ги отвърля, защото сам не може да се живее. Предаваме ги в Твоите ръце и те молиме, благослови ги, помилвай ги и цари ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Амин! Кажи, сестра Руса. През два дена едно християнско семейство се ражда бебе, което по-рано са казали докторите, че сърцето му е наполовина. И те решили, искаха да го, докторите да го абортират. Те решили да се го оставят да се роди. И преди два дена се е родило детето, но продължават така докторите да потвърждават, че сърцето е някакси деформирано. И сега да се помолиме Бог да го изгради. За Бога няма невъзможно нещо. Господи, молиме ти за това бебенце. Ако има наследствена обремененост, покрий всичко с Твоята кръв. Прости греховете на майката, прости греховете на бабите и на дядоците, прости греховете на бащата. Господи, това детенце го възстанови, да бъде и церено. Господи, ние сме свидетели за Самуил, лекарите, доктор Тебешли беше казал, най-много да издържи 9 дена. Но сега той е мъж на около 30 години. Ти го и цари. Благодариме ти. Ти го и цари. И той прояде. Сърцето му беше възстановено. Водата от главата я изхвърли. И така Самуил е жив и здрав. Нека и това бебеце да порасне,
възстанови и цари сърцето му, ако има и други аномалии, премахни ги и това детенце да бъде живо и здраво. За Твоя слава и за наша радост и за радост на родителите. Амин. Господи, молим Ти също, няколко сестри се притесняват, но ние Те молим за тези сестри да промислиш да си срещнат другари в живота, да се оженят. Помилвай ги, Господи, смили си за Бойка, смили си за Ели, за Милена и за други сестри, които очакват да срещнат подходящи другари, да си намерят другари, да създадат гнездо, семейство, да си имат семейно огнище. Моля Ти да промислиш за тях. Ние Ти благодарим за брат Сашо. Той благодари, че неговата съпруга Цецка е добре. И така, те двамата ходеха в това събрание на несемейни и така се запознаха. Ожениха се и казват сега, че са щастливи. Така да бъдат и тези наши сестри и братя, които искат да създадат семейства. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях. Моля Те да бъде Твоята воля в техния живот. Амин! Амин! Добре, брат Христо, брат Патриков и още един брат, там брат Шоро, да дойдеш. Искам да ви кажа за миналото Господна, когато отидах и седнах там на ония стол, имах две видения. Първо видях една локва кръв и второто видях, когато взимахте от Господната трапеза, това виждам, това казвам. Виждам шипчи и ми се казва, Господ ни очиства и измива, но иска от нас плодове, а плодовете ни са шипчи. Той иска от нас праскови и дини, да даваме хубави плодове. Нали знаете какво е плода на Духа? Да носим и мир, да носим радост на хората, да носим благословение. И за сега пак отивам там да седна. Не знам дали Господ ще ми говори, но да се покорявам на воля. Господи Боже, обръщаме се към Тебе, молитва, да благословиш това малко, това е събрани, защото желаем да се съединим с Теб, Господи. Но кой може да бъде достоен за такава среща? И затова Те молим, Господи, най-напред да ни простиш греховете, защото те никак не са малко. Желаем да пристъпим към това жертвоприношение и тая милост от Твоя страна. Но знаеки, че сме толкова грешни, Те молим, Боже, да ни очистиш и да ни подготвиш за такава среща, да ни подготвиш да приемем Твоето тяло и Твоята кръв за благословение, освещение и за вечен живот. Затова Те молим, Господи, приготви ни за това събитие. Молим Те всички, които по Твоята воля са определени да участват в тази служба, да ни направиш подходящи и годни. Всичко, което четем, слушаме, внимаваме в Него, да бъде полезно за нас, да бъде за това да ни направи готови, достойни за съединението с Теб, за приемането на Твоето тяло и Твоята кръв. Ние Те възпяваме, Господи, и Те благославяме, хвалим Те, благодарим Те за всичко, покланяме се на всяко място, където знаем, че и във всеки момент, в който се споменава Твоето име, знаем, че Ти си
трудно определим и неизказан и невидим, но те молим, присъствай на това наше малко събрание Божие. Присъствай и направи всяка една душа, всеки един дух да бъде готов да се приближи до Теб и да Ти служи и да Те приеме, а ето и телесно бихме желали да се съединим с Теб, Господи. Молим Те, Боже, позволи ни да въздигнем този хляб към Теб, защото знаем, че Ти правиш това, което е нужно да се направи. Ние сега ще разчупим този хляб, но Те молим да ни простиш, че бяхме виновни и за разчупването на Твоето тяло с греховете, които вършихме. Молим Те, Господи, направи ни да се отвръщаваме от всеки грях, който има в света и който се върши, и ние по никакъв начин да не искаме да го вършим. Направи ни такива, които, срещайки греха, вместо да се съблазнят от него, да го почувстват отвратителя и никак да не пожелаят да вършат нищо подобно, което има отношение към грях. Въздигаме този хляб, Господи, и те молим Ти да го направиш Твое тяло. Амин. Въздигаме този хляб, Господи, и те молим, благослови го, амин, очисти, освети и го направи Твое тяло. Амин. Ето този хляб, Господи. И моли Боже. Благослови го, очисти, освети и го направи Твое тяло. Амин. Братята, разчупни този. Кой повярва на това, що е чул от нас и кому се откри мишцата Господна? Защото той извикна пред него като младочка и като израстък и суха земя. Няма в него ни изглед, нито величие, нито го видяхме, ние го видяхме, и в него нямаше изглед, който да ни привлече към него. Той беше презрян и унизен пред Господа, мъж на скърби и изпитал недъзи, и ние отвръщахме от него лицето си, и той бе презиран, и ние за нищо го не смятахме. Но той взе върху си нашите немощи и понесе нашите недъзи, а ние мислихме, че той бе поразяван и наказан и унизяван от Бога, а той бе изпоранен за нашите грехове и мъчен за нашите беззакония. Наказанието за нашия мир биде върху него и чрез неговите рани ние се изцелихме. Амин. Всички ние блуждаехме като овци, отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху него греховете на всинца ни. Той бе измъчен, но страдаше доброволно. И уста си не отваряше като овца, биде той заведен на клане и като агне пред стригачите си е безгласно, така и той не отваряше устата си. От затвор и съд той биде грабнат, но рода му кой ще обясни, защото той бе изтръгнат от земята на живите и за престъпленията на моя народ претърпя смърт. Отредиха му гроб с злодейци, но той биде погребан у богатия, защото не бе сторил грях и в устата му нямаше лъжа. Но Господу биде угодно да го съкруши и той го предаде на мъчение, а кога душата му пренесе умилостивна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господна успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. И ето светия апостол Павел казва: приех от Господа това, що ви предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и благодари, преломи и каза: вземете, яжте, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Молим те, Господи, ето това е този хляб, който ти претворяваш в Твое тяло. Молим те, Боже, не ни изгаряй с него. Ние вярваме, че ти си
Христос, Сина на живия Бог, и това е Твоето пречисто тяло. Молим Те, Господи, дай ни да го приемем, без да се увреди никой от нас, а да бъдем осветени, очистени и да бъде това за нашия вечен живот. Амин. Ето взимам на Твоето тяло, Господи. Не ме изгарай с него, ами да спасени и вечен живот. Амин. Спаде, брате, раздай тялото, Господи. Свети цар Давид говори, но всъщност той казва тия слова от Христовото име. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Далеч са от спасението ми думите на моя вик. Боже мой, викам денем и ти не чуваш, и нощем, и няма за мен мир. Но ти, свети, живееш посред славословията на Израиля. На теб се уповаваха отците, уповаваха се и ти ги избавеше. Към теб викаха и биваха спасявани, на теб се уповаваха и се не посрамаха. Аз пък съм червей, а не човек, гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ме, клатейки глава, думат с уста, той се уповаваше на Господа. Нека го избави, нека го спаси, ако му е угоден. Но ти ме извади из утробата, вложи в мен упование, още в майчините ми гърди, още от утробата към... На теб съм оставен, от утроба майчина, ти си мой Бог. Не се отдалечава от мен, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество тълци ме обиколиха, тлъсти пикове васански ме обкръжиха, разтвориха уста против мен, като лъв, който е гладен за плячка и лика. Аз се разлях като вода, всичките ми кости се разглобиха, сърцето ми стана като восък, разтопи се в моята вътрешност, силата ми изсъхна като череп, езикът ми прилепна у небцето и ти ме сведе до смъртна пръст, защото сета ме окръжиха, сбирши на злосторници ме обиколи, пробиха ми ръце и нозе. Можеше да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мен, делят помежду си дрехите ми и за одеждата ми хвърлят жребие. Но ти, Господи, не се отдалечавай от мен, сила моя, побързай ми на помощ, избави от мен живота ми и от цета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от ръката на еднородните, като чуеш, избави ме, ще възвестявам Твоето име на братята си, сред събранието ще те хвали. Вие, които се бойте от Господа, възхвалете го. И взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новият завет в моята кръв, това правете, колчем пиете за мой спомен. Защото колчем, ядете този хляб и пиете тая чаша, ще известявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде този хляб и пие чашата Господна, недостойно виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господна. Молим Те, Господи, ето, предложихме и наляхме в тези чаши вино, но ние знаем, че ти обръщаш това вино на кръв. Амин. Твоя. И те молим сега, Господи, благослови, освети това вино, направи го твоя кръв. Амин. Молим те, Господи, благослови, освети това вино в тези чаши и го направи твоя кръв. Амин. Молим те, Господи, благослови, освети това вино и го направи твоя кръв. Амин. Чудни думи си изрекал, Господи, но тия думи са и страшни, защото немалко от твоите последователи се дръпнаха назад и казаха, че са тежки тия думи. Не са никак лесни твоите чудни дела, Господи, за разбиране по-човешки. Но тъй като ние се доверяваме на това, което ти си казал и приемаме
и желаем да се храним и да се поим с Твоето тяло и Твоята кръв, Господи. Да разбираме, че това е нещо страшно и удивително същевременно, и се доверяваме на Теб и Твоите слова и желаем да се съединим с Теб и телом, и душевно, и духом. Затова Те молим, Господи, не ни изгарай с Твоята кръв, която ще приемем сега, а да бъде тя за здраве, спасение и за вечен живот. Блажен човек, който възлага надеждата си на Господа и се не обръща към горделивите и към уния, които отбиват към лъжата. Много си сторил Ти, Господи Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас, кой ще се уподоби на Теб. Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но те брой няма. Жертва и принос Ти не пожела. Продупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида, в книжния свитък е писано за мен. Желая да изпълня волята Ти, Боже мой, и Твоят закон е в сърцето ми. Възвестявах Твоята правда във Великото събрание, не забранявах на устата си. Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си, възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе и не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към мен, Твоята милост и Твоята истина, нека ни пазят непрестанно. А ето Исус Христос как говореше на учениците. Аз съм хлябът на живота, който дохожда при мен няма да огладне и който вярва в мен няма да оживне. Но казах ви, че и ме видяхте и не вярвате и всичко, що ми дава Отец, ще дойде при мен и който дохожда при мен няма да го изпъдя вън, защото слязох от небето не да върша моята воля, а волята на Отца ми, който ме е пратил. А волята на Отца, който ме е пратил, е тая, от всичко, що ми е дал, да не погубя нищо, а да го възкреся в последния ден. И има ли някой с съдинка, който да иска да носи причастие, докато сега е момента? Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. По пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени, всякой, който е чул от Отца и се е научил, дохожда при мен. Истина, истина ви казвам, който вярва в мен, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха мана в пустинята и умряха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Благодарим Ти, Господи, че ни даде Твоята плът и Твоята кръв да ги приемем в себе си. Молим Те, Боже, и Духом присъствай в нас и никога не ни напускай, Господи. Направи ни устойчиви на всякакви въздействия, заплахи, изкушения, съблазни, защото като се съединяваме с Теб, не желаем да прахосваме това удивително богатство, което Ти ни даваш, Боже, а да го запазим наистина за следващите години и следващи векове дори. Трябваше да направим отричане по мирния договор. Ако искате и сега може да го направим, то не е закъсняло. Проблема на Евгения е в това, че тя призовава майка си. И той нечист дух се явява като майка и тя му има пълно доверие.
и той я лъже и говори различни лъже пророчески неща. Ние ще помажем тази дреха, но нека и брат Цецо да има предвид това и директно да я изобличи. Не можем да призоваваме майка ми и баща ми, които са починали, защото те не могат да дойдат. Исус казва: Синко, има голяма пропаст. Нито ние може да отидеме при вас, нито вие може да дойдете при нас. Авраам казва на богаташа. Ами не, да отиде някой да каже на братите ми. Имат закона и пророците, имат Евангелието, да четат и да изпълняват. И сега, понеже може и Борислав, майка му е починала, да не би да правиш същия номер. Моля ви се, може да се молиме за мама, за тате, за баба, за дядо, които са преминали. Не може да ги призоваваме, защото те не могат да дойдат. Те не могат да дойдат. Веднага идва лъжлив дух. И нея лъже. По същия начин тя призовава майка си. Майчице. Майчице. Ама това не е майка й, това е лъжлив дух. И той почва да я води, да я ръководи и виждате на къде отива и какво ще стане с това момиче. Сега то колкото има авторитет баща и да каже, да й дано да разбере, дано да проумее, но виновна е тя, защото тя отключва нещо и майка й пристига, а това не е майка й, това е нечист дух. А отключването е призоваването. Призоваване. Сега ще я помажеме тая дреха. Господ да се смири над нея. Тая жена Господ да я помилва. Ето колко пагубни са телата на окултистите. Вижте, бабата, майката, внучката и тия неща продължават. Продължават, когато в този дом или род има окултизъм. И така, нека да направим отричането и после ги помазим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Благодаря ти, че ми позволи. Благодаря ти, че ми позволи. Да ям от Твоето тяло. Да ям от Твоето тяло. И да пия от Твоята кръв. И да пия от Твоята кръв. Които беха принесени в жертва. Които бяха принесени в жертва. За греховете на целия свят. За греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И роднините ми до десета рода. И роднините ми до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Неправдите им. Неправдите им. Беззаконията им. Беззаконията им. Пороците им. Пороците им. Не одобрявам греховете им. Не одобрявам греховете им. И ако върху мен има проклятие. И ако върху мен има проклятие. Поради техни грехове. Поради техни грехове. Моля те, отстрани проклятието. И замени го с благословени. И замени го с благословени. Ако срещу мен има изговорени клетви. Ако срещу мен има изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за теб.
защото е написано за теб. Син Божий ще разруши делата на дявола. Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Моля те. Моля те. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в семейството на брат Цветан. Разруши делата на дявола в семейството на брат Цветан. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им нечестиви учители. И от всичките им нечестиви учители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. С твоите свети. С твоите свети. И твоите ангели. С твоите ангели. В твоето небесно царство. В твоето небесно царство. Алилуя! Алилуя! Направи ме член на небесното Христово царство. Направи ме член на небесното Христово царство. И посланник на това царство тук на земята. И посланник на това царство тук на земята. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа и душата ми. Освободи духа и душата ми. От всякакво демонично присъствие и влияние. От всякакво демонично присъствие и влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцели душата и тялото ми. Изцели душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме изцеляваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Святия Дух да бъдат осветени. И когато бъдат поставени върху телата, всички болести, зли и нечисти духове, напуснете телата им, амин. Напуснете душите им, амин. Напуснете умовете им, амин. Напуснете сърцата им, амин. Напуснете волята им, амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Не се връщайте! Не увреждайте друга душа в името на Исус. Амин. Криси, тук ли? Да. Да се помолим и за Криси. Това, което ми се даде на мене, да прекъснеш всекакви контакти. Също те моля и за тази сестра, за която постоянно я даваш да се молим. Нека брат Цето, брат Христо я дава. Спри. Да. С нея спри контактите. Да. Как се казваш? Лилиана. Лилиана, Лили. Спри контактите с Лили. Да. И други контакти. Има още един контакт с Мария, с Мара Пашова. Тя е много добричка. Много е добра, аз знам. Тя я обича. И тя й помага. Спри контакти. Бог като казва, прекъсни всички контакти, значи трябва да ги прекъснеш. Защото знаеш откъде се промъкне този нечестивец. Откъде се промъква. Сега, Мара Пашова много пострада, тя е много наивна. Тя се доверява на хората, нали, знаете,
при нея спа една монахиня, колко е монахиня, един Господ знае, обрая и казала на Мара Пашова, че е спала с мене. Та монахиня излъга и Мара Пашова, тя указа жената и аз съм я завивал и съм казвал Пинка и Чадо, спинка, Пинка и Чадо. Тая монахиня е внедрена. Тя е пратена между нас тук. И вие се доверяте и тя се довери. Спинка и Чадо, спинка. Лъже. Може и това да е монахиня. Господа я на помощ. Сега, на Пепи майка му се обади. Обади ли ти се, брат Патрико? На Пепи майка му. Не. Тя ми каза, че се обадила. На мен? Вика, на Патриков се обадих, на тебе ти се обаждам. В четвъртък ще бъде 40. Кога минаха 40 дни? Много бързо. 40 дни от смъртта на Пепи на Петър Берон в църквата. От 10 часа, ако някой е свободен в четвъртък и уважава и почита, памета на брат Пепи може да отиде на Петър Берон 10 часа в църквата. Ще се отслужи там за упокойна литургия 40 дни, което в православната църква се практикува. И тук има някои протестанти, се съблаждават в това. Откъде са тия 40 дни? Това е от деня на Възнесението на Господ Исус Христос, той беше 40 дни на тая земя и така вярват и проповядват православните богослови, че душата след като излезе от тялото, Господ я води, къде е била, показва и къде е грешила, къде е направила добро. И затова ви съветвам и вие да правете този списък предварително. Аз си направих един списък, хората, които са ви правили зло и хората, които са ви правили добро. Хората, които са ви правили добро, вече са 250 души. 250 души са ви правили на мене добро. И аз ги представя пред Бога и казвам, някои са живи, някои са си преминали. Господи, този човек на това и това направи с мене, така и така ви помогна, да не загуби наградата си. Благослови го, ако е жив, удължи живота му, дай му здраве и живот. Ако е преминал, прости греховете му, помилвай го, аз му прощавам и ти му прости.